Здрасти! Какво чакате тук? Какво чакаме? Помощи. Подаяние. Подаяние. Светлото бъде. Да, не снимки, видео. Защо? Ми да вдъхновиме. Снимаш какво ще снимаш? Няма Що? смисъл, има си. Защо да няма? Нищо, айде, Да ни снимат и да ни дават. Не, никой няма ви дава. Аз просто питам ви се едно за какво чакате? За храна чака да пуска да Големи да ме снимат, трябва да ми дадат нещо. Никой няма да право да... Вкусна ли е, кажете се? Храничка, готвено и лебед. И дават. Ако иска да те да не се хвърли, решават ние да е пълно. Да, така изтекал срок. Не, изтекал май. Да, пяната. Не, няма да снимаме. Това ме позна много добре. Храната е хубава и достатъчна, но става въпрос, че само неделя. Може ли ние не сме към Дередже. капни на неделя? На лошо дередже сме. А кой го прави това според вас? Ами, може да е... Те не са ли доброволци тия хора? Те го правят специално, иначе нямаше и неделя да има. Така, иначе нямаше и това. Ние българите сме за прибиване. Винаги се съгласяваме. Добре, иначе па няма да има и толкова. Може да има и тройно толкова, но трябва не оттам. Ама те уния оттам къде да ги търсиме. Ето виж, че... Как къде да ги търсиме, бе, ако се дигнем всичките, да виж каква друга песен ще запеят. Ние сме бъзли. Ма те са дигнати, там има протест. Цигара. Кажете вие нещо. Хубаво ли е яденето? Да, аз ти кажа. Кажи, Дали е хубаво. стой там обаче. Не дей идва Пари наблизо. ще ми дадеш ли? Не. Като не без пари не става. Тук пари дават ли ти? Дават ми на централна гара дават, айде. Ти тюрли ги амиде. Добре. Айде, И аз искам цигара. Цигара? Аз не давам цигара, аз само питам дали е хубаво яденето. Хубаво. Защо? Разбрах, че се събирате да ядете. Хубаво е, да. Ти какво искаш, тебе да събирам? Че си много Всяка неделя. Супер. Да. Какво да правим? Като сме такива. Да.